Киновечерник на BTV7. Хич в понеделник. Разплата във вторник. Линия на смъртта в сряда. Пълнолуние в четвъртък и Косматко в петък. Гледайте киновечери по BTV Cinema. Повече от кино. Моето семейство обича да пазарува в Пени. Там намираме различни и качествени продукти. Така похапваме качествено. Пени Маркет, както си трябва! От четвъртък, 24 април, инстантно кафе Казабланка, 200 грама, само за 3,99. И 20% намаление на всички видове изворна вода Бачково. Търсете още много изгодни оферти в нашата брошура. .bg. С Близо Fiber Power сега получаваш още по-високи интернет скорости, домашен телефон без месечна такса, до 150 телевизионни канала, 18 от тях HD. Вземи втройните пакети на Близо само за 9,90 на месец. Близо Fiber Power. Силата на оптичната връзка. Аспирин С на Байер ви помага да се справите с симптомите на настинка и грип, като болка и повишена температура. Но ако симптомите се задълбочат и гърлото ви се възпали, просто вземете 2 таблетки Аспирин С. Благодарение на разтворимата си форма, Аспирин С бързо облегчава температурата, болката и възпаленото ви гърло. И се чувствате много по-добре. 2 таблетки, двойно по-силно действие. Аспирин е само един. На Байер. Лекарствен продукт за възрастни деца над 12 години. Съдържа ацетилсалицилова киселина. Преди употреба прочетете листовката. Максимална скорост! Когато болката те атакува, където и да си, не губи време. Атакувай директно. Вземи Нурофен Експрес. Меките капсули, които действат 2 пъти по-бързо и ефективно, откриват точното място на болката. Нурофен Експрес. Ефикасен срещу болката. Лекарствен продукт за възрастни деца над 6 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочитайте.